Красини, тези макарони от снощи. Аз още прокарвам лазанята от миналата седмица. Така. Дон Красини, мисля, че е време да разпределим седмичните задачи. Задача. Звъни на Бони. Да. Третия, точно. Пронто, Бони. Бе. На секундата да те видя в офиса, Бони. Един сандвич от делфините. Здравей, моето момиче. Закъснява се цели 10 секунди. Така. Мисля, че е мъжко от наша страна да ти кажем. Съжаляваме за Клайд. Много. Съжаляваме, че тази вечер спи с рибите. Беше добро момче, аз много го харесвах. Но той просто не си изпълни задачите. И в този ред на мисли, Май трябва да разпределим задачите за другата седмица. които се падат на теб. По право. Това са ти задачите. И отделно ризите ни да са изгладени в 7:00. И шапките също. И шапките задължително. Задължително. Кафето да е готово в 7:05. Ама не идваме ли на работа в 12? Ама ние ходим на работа, ли? Когато Дон Антонио каже, идваме. Така е, Дон Антон. Ами нещо за фирмата. Фирмата. Трябва и за фирмата да помислим. Значи, тогава безфабрикуваш всички фактури за последните 12 месеца. Всички. Имаш 24 часа. Те са 24 000. Добре, значи имаш и половин час да отидеш да си купиш кремвичка от Браво. Точно така. Това е моето момиче. Действай. Муцка, отивам да се взема кучета от фризьор, а ти това да го свършиш до утре. И това ли? И това. Деца, няма да се прибера и тази вечер. Рини. Дон Красини, водката е превъзходна. Ау, тази промоция в Кафман беше невероятна. Здравейте, Оги. Дон. Здравей, Оги. Може ли ви носа? Знаеш колко Работата е мразя. свършена, Да. но за съжаление само Ели свърши всичко. Бони се ската. Бони не направи нищо. Ели свърши всичко. Трябва да решим какво да правим. Трябва вие да решите какво да правите като домове. Какво е това? Молба за напускане от Ели. От Ели. Ели работи за нас от 35 години. И да не се загубим. Дон Красини, предлагам Бони да я пратим при Клайд. Ти какво ще кажеш? Да ги съберем заедно. Точно така. Значи, Оги, на теб се пада честа да чистиш. Разбрал, шефе. И се обади на Фантастик да залечат следите. Искай отстъпка, моето момче. Все пак сме долни клиенти. Имаме и ваучер. Нищо, пак искай отстъпка. Разбрал. Действай.